напредва, най-накрая ме откри, но аз май те загубих, няма вече кой да ме дразни. Открих значението на числото 13. Мачках законите, поех си последствията, плащах яко адвокати в следствията. Аз бях там, в 4 стени затворени, не ме бе какви неща за мен са говорени. Излязох, вече съм на свобода. Къде са всички тея сега? Празно легло, няма те където бяхме. Отворени врати, тишина май умряхме. Мислите ми са останали пред мен. Събудил се психопатски глас долен, гола светлина с цветове смесени. В твоя липса има много промени. Как ще се чувстваш, ако ме видиш тука? Обичам те, дума за заблуда. Две сърца толкова красиви, рядко съм виждал хора щастливи. Как ще се чувстваш, ако ме видиш тука? Обичам те, дума за заблуда. Две сърца толкова красиви, рядко съм виждал хора щастливи. С моя човек TMK пак напредваме. След полунощ женките преследваме. От София до Кърджали всичко е нормално. Моето момиче за мене си е вярно. Говоря за нещата истински реални, писани от буци с фрази банални. Тези думи ти ги запомни, после ми говори кой е по-истински. Слушаш това и не спираш да мислиш дали си в сърцето ми и дали ми липсваш. Но живота ми е минал в квартала, свикнал съм всичко гадно да го преживявам. Гледам напред и назад не се обръщам, в мислите ти искаш да те прегръщам. Общо взето това е цялата схема, тарикатите и TMK, всичко е окей. Как ще се чувстваш, ако ме видиш друга? Обичам те, дума за заблуда. Две сърца толкова красиви, рядко съм виждал хора щастливи. Как ще се чувстваш, ако ме видиш друга? Обичам те, дума за заблуда. Две сърца толкова красиви, рядко съм виждал хора щастливи. Как ще се чувстваш, ако ме видиш друга? Обичам те, дума за заблуда. Две сърца толкова красиви, рядко съм виждал хора щастливи. Тарикатите, окей, окей, и TMK, cheer, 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 Music,